Султанка Иванова получава... Кристиана, кажи какъв е повода, какво се случва? Това е първата треньорка на Светлито и на Валентина Иванова, Султанка Иванова, и те така с благодарност за това, че ги е създала и продължава да творят и подаряват така внимание. На Валентина Иванова и на кой е първата треньорка? И на Светлана Юрьевна, както и на Весела Димитрова. И... Развълнува ли се Султанка или? Много. Не мога да не се развълнувам. Колко години те връщат назад във времето така? Много години. Светлана е от първите ми групи. Училище Захари Стоянов. Там я намерих. Валито от предучилищна възраст. При мен състезания, успехи, победи. Вали от предучилищна възраст? Да. Е, гледай сега как изглежда. Прекрасно. Прекрасно изглежда, да, съгласен съм. Прекрасно. В тази усмивка, в тези очи виждам една увереност, една вече зрялост на треньор, който се е доказал. Надявам се, чакаме ги след Олимпиадата. Чакаме ги след Олимпиадата, тук са златните медали. Но ти благодаря. За Светлана няма да кажеш нищо или искаш за нея да кажеш как нещо? Всичко най-хубаво. Това е моето момиче, с което също се гордея. Стига си ги хвалила, вече ги един кой ще направят на Олимпиадата. Да сте здрави! Сигурно. Бъдете здрави! Успех!